Днес в предаването. Нови активни вещества навлизат в практиката у нас, като отговор на новите предизвикателства в земеделието. Земеделците ще бъдат по-успешни и по-гъвкави в растителната защита. Ще произвеждат повече от единица площ. Новите предизвикателства в земеделието изискват нов подход от страна на световните компании при разработката на нови селекционни и растителнозащитни решения. По отношение на агрохимията, трябва да се търси баланс между нарастващата нужда от храна в световен мащаб от една страна, а от друга грижа за опазването на околната среда, здравето на хората и животните, и от трета страна регулациите от страна на Европейския съюз относно продуктите за растителна защита и тяхното използване в практиката. В последните години бяха забранени много активни вещества, като към момента новите активни вещества, които ще бъдат регистрирани в следващите 5 години, са твърде малко. Агрономите алармират за придобита резистентност към съществуващите продукти. Всичко това се случва на фона на появата на нови неприятели, промените в климата и дори липса на решения за определени вредители. Само иновативните и отдадени компании могат да се справят в тази ситуация. Една от тях е Кортева, която инвестира в научно-развойна дейност, насочена към намирането на баланс между законодателство, производство на повече от единица площ и грижа към околната среда. Иновативни решения, които Кортева AgriScience ще лансира от 2020-2024 година на пазара, ще утвърдят компанията като безспорен лидер в аграрния сектор. Продуктите са иновативни, решенията новаторски. Стартът ще бъде даден от два обеззаразителя за семена. Още през 2018 година един от продуктите на база Циазипир, инсектицид за рапица, се появи на пазара у нас. Изключително иновативен продукт с ново активно вещество без проява на резистентност. Идеята е фабрично да се третират с него рапичните семена с цел отличен контрол на телени червеи, зелева коренова муха, видове бълхи, както и рапична листна оса. Инсектицидът ще намери приложение и в царевица срещу телени червеи, нощенки и псилонова нощенка. Кортева ще предложи и обеззаразител на семена, фунгицид с активно вещество Зорвек в слънчоглед, който ще осигури сигурна защита в ранни фази на културата срещу обикновена мана. Това е молекула с пълно системно действие, акропетално базопентрално, контролираща всички патогени, причиняващи обикновени мани, по които нападат както слънчогледа, чрез третиране на семена, така и специални култури като лузя, картофи и зеленчуци. Контролира патогена в почти всички фази от жизнен цикъл със съвършено нов различен механизъм на действие от аналоговите до момента внедрени в практиката молекули с пълно системно действие. Тоест това е един съвършено нова различна молекула, която ще спомогне за още по-добър контрол на маната по слънчогледа чрез третиране на семена и за контрола на маната по лозята, по картофите, по лука, по доматите, по краставиците, по пъпешите, по хмела, чрез пръскане през вегетация. Разбира се, Зорвек като активно вещество при третирането на семена ще се прилага самостоятелно при слънчогледа. При другите култури, които споменах, тя ще бъде в комбинация с един път с контактно активно вещество и продължително действие, и втори път втора комбинация с локално системно активно вещество, което ще бъде де-факто за първи препарат внедрен в практиката, който ще бъде едновременно с пълно системно и с локално системно действие. До момента в практиката в България, говоря конкретно, такъв препарат няма. Има, да кажем, системно с контактно, има локално системно с локално системно, но няма системно с локално системно и ние ще бъдем пионерите по отношение внедряване на такава формулация в практиката в нашата страна. Другото допълнително действие на Зорвек като активно вещество е, че освен лекуващо действие срещу болестта или предпазното, ако се прилага профилактично, е, че има и допълнителен стимулиращ ефект. Т.е. растежно-стимулаторен ефект. Растенията изглеждат по-жизнени, по-зелени, по-хубав вигор ефект, както се казва на агрономически има. И де-факто те израстват по-здрави, по-силни и
това предполага, че културата ще даде по-висок добив. Това е първата нова молекула, за която няколко думи, но съответно тя ще внедриме в практиката през 2020 година. За в бъдеще много ще се говори и за следващата нова молекула на Кортева – Арилекс. Това е нова, съвършено различна молекула за контрол на широколистни плевели при три култури. Първата е при зимни зърнено-житни като пшеница, ечемик, ръж, тритикале, овес. Втората култура, при която ще може да се ползва Арилекс, е рапица. И третата култура, при която ще може да се ползва Арилекс, е слънчоглед. Както виждате, молекулата е селективна при една при група житни култури и при две широколистни култури. Ако питате, става ли при царевица не става, за съжаление. Това е вече нова молекула, която е от съвършено различна група. Казва се Ariel picolinati, която има също, разбира се, различен механизъм на действие. Специално при житните ще бъде комбинирано с второ активно вещество, което е внедрено в практиката и достатъчно ефикасно и ще контролира абсолютно целият спектър от всички най-важни и най-вредоносни широколистни плевели, включително многогодишни като паломида, включително и самосевки от технологични слънчогледи и технологични рапици. Това е голямото предимство. При рапицата Арилек ще бъде комбинирано пък с друго внедрено в практиката активно вещество, което се ползва в момента в рапицата. И голямото предимство вече на тази комбинация Арилек с второто активно вещество при рапицата е, че вече ще има решение специално за кръстоцветните плевели, тъй като до момента за кръстоцветни плевели в рапица, специално в конвенционална технология нямаше, това ще е новото решение специално за кръстоцветни плевели. Така че земеделците, които имат проблем само с див сенап и дива ряпа, абсолютно никакъв проблем е да, аз им предлагам да опитат, както се казва, око да види, ръка да пипне, да видят, че това е едно абсолютно безупречно работещо решение за контрола на кръстоцветните плевели. Разбира се, да не мислят, че само са кръстоцветни и целият спектър от други всеизвестни и важни широколистни плевели, като лобода, като лайка, като подрумче, като паломида, като синя метличина и така нататък се контролират от въпросният хербицид. И на трето място Arylex Active, на трето място ще бъде внедрен пък в слънчоглед. Де факто в слънчоглед това ще е новото решение също за кръстоцветни плевели при слънчоглед по време на вегетация, тъй като до момента за кръстоцветни плевели също нямаше решение, така че тук предлагаме едно ново решение. Разбира се, в зависимост от плевелите, които ги има, съответно ако има и допълнително плевели, които не се контролират от Arylex, визирам основно житните плевели, вече там ще има добавка на някакъв противожилитен вегетационен хербицид, който трябва да се приложи, за да се проконтролират и тях. Така че ние с една молекула предлагаме решения, за които до момента нямаше решение. И още новости от Кортева. Следващото ново активно вещество, което предлагаме, е активното вещество Инатрек. Инатрека е едната от молекулите, които са синтезирани на база ферментационен процес от активномицетни гъби, т.е. те са на база естествен произход. Той е от съвършено нова група, която се казва пиколинамиди. До момента друга фирма такова активно вещество не е извадила. Може да имат и да извадят в бъдеще, но де-факто ние сме в първата фирма, която водим съвършено различно активно вещество от нова химическа група с съвършено нов различен механизъм на действие, който действа основно чрез блокиране на митохондриите в дихателната система на гъбните патогени. Ние предлагаме наистина вече нов инструмент, нова молекула със съвършено различен механизъм на действие, тъй като много се употребяват тези молекули, така че ново решение за снижаване вероятността от създаване на риск от устойчивост на даден патоген към дадена молекула. Разбира се, инатрека ще бъде комбинирано с второ активно вещество, защото и това е основен постулат в растителната защита, да бъдат поне двойни или тройни комбинациите, които вътре механизма на действие на всяка една молекула да е различен. Спинатурана е втората молекула на база естествен произход, която е също синтезирана чрез ферментационен процес от активномицетата сахарополиспора спиноза.
и може да се ползва и в биологичното производство на културите. Това ще е една молекула с пълно системно действие, която контролира основно вредители от разред Лепидоптера. И в България ние един път имаме една формулация, която вече е внедрена в практиката и се казва Далегат за овощни култури, листогризащи касеници по овощни култури, и в момента очакваме регистрация на втора формулация, пак на същата база Спинетурам, но тя ще бъде специална формулация за контрол на царевичен стъблопробивач в царевицата. Царевичен стъблопробивач през последните години стана голям проблем, намножи се много и ако не се води адекватна борба, особено второ поколение, което напада вече зазряващите кочани, които се чупят и падат на земята, т.е. водят до загуба, т.е. ние даваме едно алтернативно решение. Миналата година моя колега Владо Аврамов в Добричко направи един производствен опит на 100 декара. Пръскано, 100 декара не пръскано. Разбира се, пръскането беше направено в точния момент, когато беше хванат летежа на пеперудите, преди яйцеснасене точно. И след това отчетохме добива, като разликата в добива между пръскано и непръскано беше 120 кг. В полза на пръсканото. 120 кг, ако го обърнем в пари, защото всичко е пари на този свят, това са някъде около 25-27 лева допълнителен бруто приход на декар. При положение, че препарата струва не повече от 15-20% от този бруто приход, всеки може да си направи елементарна сметка какво носи, при положение, че препарата се прилага когато трябва, както описано в инструкциите за употреба. И на последното място, което ще внедрим в практиката също през 2020 година, това е не препарат за растителна защита, това е така наречен азотен стабилизатор. Пак препарат на база бактериална основа, на база бактерия, но това е продукт, с който се третират полските култури. Този препарат спомага за по-добро усвояване на азота, който е внесен като торене или е наличен в почвата. Първо. И второ, той пък намалява азотните загуби, т.е. азота, който е в почвата, да не се разгражда или пък да не се образуват азотни газове, които да излизат в атмосферата. Т.е. тия загуби се свеждат, ако не до 100%, поне до 99% се свеждат тия загуби, така че приложен в точния момент в царевицата, това е 4-8 лист на културата с наличие на достатъчно нормална почвена влага в почвата чрез пръскане. Този препарат дава едно повишение на добива спрямо нетретирана царевица. За миналата година бяхме направили демо опити около 7-8 в България на големи площи. Парцелите бяха по между 30 и 50 декара пръскано, плюс до него 30-50 декара непръскано. От всичките тези опити най-ниската разлика в добива в полза на пръсканото беше около 35 кг, най-високата разлика беше 65 кг. И понеже, нали, отново говорим за пари, де-факто в случая 15 кг допълнителен добив от третирания вариант с N-Log покрива разхода на препарата. Всеки килограм над 15 кг е чиста допълнителна печалба за земеделеца. Тоест, ако получите 60 кг, 15 кг от тия, с тях си плащате стоимостта на препарата, 45 кг по около 25 стотинки, ако сметнем, ви прави около 11-12 лева допълнителен доход от декар. Така че като мултинационална R&D компания предлагаме нещо ново, предлагаме нови неща, като това, което ви го казвам, нали, на първо четене е в основни линии най-важното. Земеделците, ако желаят да получат нещо повече като информация, съвсем спокойно могат да се обадят в офиса на фирмата, могат да се обадят на регионалните промоутери в страната и да, съответно, да получат информация. Съответно сме направили нов каталог с всичките тези нови неща, където има много повече описания от това, което казах. Може да се прочете и ги очаквайте в практиката в следващите 1-2 години.